живял е доста далече от място, където е тренирал. Пътувал е с часове всеки ден, за да сбъдне мечтата си да бъде футболист. Телефонът звъни към 10 часа и той съобщи на Саша: искаш ли да дойдеш тук в България да играеш? За кратко време така стана един от любимците на феновете, защото той се раздаваше, той го имаше желанието за футбол, характера. Преди 2 години лош футболен късмет, некоректно отношение на футболни мениджъри и тежка загуба в семейството отделят Саша от зеления терен и го вкарват в тежък емоционален период. Но трудностите ни се дават единствено, за да променим посоката си. Саша тренира 3 възрасти. 2000-та родени деца, 2003-та родени деца и най-малките 2005-та, 2006-та. Може да се каже, че сбъдват мечтата на татковци, на майки, на баби, на дядовци, на всички и най-вече на децата. Смятам, че повечето от децата вече са с сбъднати мечти тук. Той обича футбола, ще помогне на тия деца да израснат. В това съм убеден. Мечта е един ден да стане голем треньор, един ден да стане треньор на Левски. Здравейте отново! Деня на най-светли и оптимистичен празник Великден ще ви запозная с един популярен най-вече сред футболните фенове човек. Видях го съвсем случайно преди няколко месеца на едно детско футболно игрище. Седях и слушах емоционалните възгласи и коментарите на родителите. Гледах малките 5-6 годишни момчета, на които не мога да ви опиша просто с какъв респект следяха всяка крачка на треньора си. А той тихо и търпеливо им обясняваше и показваше как се подчинява топката. По-късно разбрах, че този толкова скромен, но толкова обожаван от децата футболист е звездата от близкото минало на Левски Саша Симонович. Днес той е в град на Ангели по покана на всички благодарни родители и деца, на които е посветил живота си. Моля вашите аплодисменти! Много са твоите почитатели тук. Добре дошъл, Христос възкресе! Наистина възкресе! Заповядай, благодаря ти, че си мой гост. Предполагам, че ти е изненадващо да си гост точно на моето предаване. Така, искам първо за начало да поздравя всичките зрители на TV7. Искам да пожелая така хубав празник, който е днеска. Големия Великден. Как празнувате Великден в Сърбия? Великден в Сърбия се празнува почти както и тук. Значи аз съм вече от 11 години в България и се празнува горе-доле по един и същия начин. Така че голема разлика няма. Един наистина много голем празник и семейен празник и много хубаво нещо. Ти в твоето семейство, твоите родители като традиция, кое сте почитали, кое е било по-радостно за вас, Великден или Коледа? Горе-доле на и Великден и Коледа са едни много хубави празници, където се празнуват. И един и другия празник. Ти си многодетен татко. Предполагам, че във вашата къща празник е още по-вълнуващ заради трите ти прекрасни деца, които по-късно нашите зрители ще имат възможност да видят. И като заговорихме за деца, всъщност пак да ти кажа, че аз съм тук като от името на всички родители на деца, които ти тренираш. Наистина имах възможност да се запозная с голяма част от тях и наистина за кратко време ти се превърнал в абсолютен любимец заедно с колегите ти, естествено, и на децата, и на бащите, и на майките. Огромна радост носиш. За ангелите ще говорим днес, за това, че ангел е всеки човек, който помага някоя мечта да стане реалност, както ти си се отказал за сега поне от професионалния футбол като състезател, за да изпълняваш мечтите на децата. В твоя живот срещал ли си ангели? Точно така. Значи всички деца за мен са ангелите, по принцип. Това са едни прекрасни дечица, където са чисти така, неопетнени и имам наистина огромно удоволствие ми е с тях да работя.
Със всеки изминалия ден, със всяка тренировка, така се радвам да отивам на тренировките, да показвам нещата, които аз съм минал по принцип, да ги науча на доста неща, които аз съм ги преживел, аз съм ги направил на техните години и искам да ги помогна един ден тия децата да израснат, да станат първо добри хора и след това да станат и добри футболисти. Ако е възможно да станат и по-добри. Дай Боже, дай Боже. Ще ми е мечтата да станат по-добри футболисти от мене. Това ми е, както искам и за сина ми, аз това го постоянно му говоря, искам да станеш по-добри от мене, така и за всичките други деца искам да станат по-добри от техния треньор. Може ли да се каже, че особено по мъжка линия футбола се предава като ген във вашето семейство? Да, в семейството ми, да. Баща ми беше огромен талант също, обаче за съжаление той не успе така да се изяви на... Защо? Явно не е имал подкрепа от неговия баща, мой дедо, така че неговата мечта беше аз да стана футболист. И аз съм му много благодарен, огромно благодарствие към баща ми, защото винаги имах подкрепа в един човек, когато ми беше трудно, когато ходих на тренировки, когато не вървеше всичко както трябва по принцип, нали? Имаше и трудни моменти. Той винаги ми беше зад гръб, винаги беше един вятър, който ме буташе напред и ми даваше тая сила, тая мотивация да успеем като футболист и да направя това желание, където и баща ми не успя да стане футболист, не направи нещо голямо, поне аз да го направя. Ти да го направиш и за него. И за него, във втората част на предаването ще си говорим, предполагам, че за всеки футболист първия важен гол в живота оставя незабравим. Ще ми разкажеш и за него. Но сега пак да те попитам за хората, които на теб са ти помогнали в живота. Както ето децата, ще говорим и във втората част, и твоите деца лично, и децата, които тренираш, в един труден момент са ти изчистили съзнанието и си започвам от начало живота си. А преди това, какви са онези моменти в съдбата ти, които сякаш някой отгоре ти е помагал? Имаш някаква такава случка на ситуация, която внезапно се е разрешила сама, проблемна? Значи, винаги от начало съм имал чувство, че имах първо желание, огромно желание, огромна подкрепа, пак се връщам назад от семейство ми, от баща ми, да стана футболист. Това ми беше нещо вътре, където го усещах, чувствах го и просто имаше неща, което аз само трябва да направя. Да отивам на тренировката, да съм сериозен, да слушам треньорите. Това беха думите на баща ми винаги. Значи отиваш на тренировката, слушаш кой говори треньор и опиташ се по най-добрия начин да го показваш това. Не се притеснявай другите момчета. Има една страхотна приказка, фраза, която предполагам, че и ти учиш на твоите подопечни деца, които тренираш. Всеки ден давай най-доброто от себе си и за останалото ще се погрижи Господ. Точно нали така, точно така. Явно баща ти те е научил точно на тези работи. Да. А сега ще направим една кратка пауза. Веднага след нея ще видите изпълнената с обрати история на Саша Симонович. Ще говорим за късмета и ангелската помощ, от която всеки се нуждае в някакъв период от живота си, а също така и за малките ангели, които учи на футбол. Но преди това вижте какво е подготвила Диди Алексиева в Игри на съдбата днес. Град на ангели продължава с великденската приказка, която искат да живеят почти всички момчета, да станат известни футболисти. Днес мой герой е Саша Симонович. От неговата история ще научите как се е сбъднала неговата приказка и как в най-трудния период от живота му именно ангелите, разбирайте децата му, са го спасили. Саша Симонович е роден на 20 юли 1975 г. в сръбското градче Прокопле. На младини баща му се занимава с футбол, но икономическите реалности му налагат да издържа семейството си с друга професия. Мечтата му обаче продължава да живее в сърцето на сина му. Той не е играл за много известни отбори, така за малки някакви отбори и насочва Саша да играе за по-големи. Живял е доста далече от място, където е тренирал. Пътувал е с часове всеки ден, за да
сбъдне мечтата си да бъде футболист. В юношеските години Саша играе за отбора Раднички Ниш. За радост на баща си младежът бързо се утвърждава като талантлив полузащитник. Независимо от размирните години на разпад на бивша Югославия, през 90-те години Саша Симонович започва своя тур и столичните сръбски отбори. По-късно е поканен да играе и за гръцкия Арис. Този период от живота му е белязан и от друго важно събитие. Не знам, на први поглед... Любов. Сватбата нам е тук Житореđe, къде после Прокопje, големи хотел. Беше хубава сватба с 400 госта. Wow. Да, голема нам фамилия. И така да, просто беше хубава сватба. През 1998 година Саша Симонович става баща за първи път. И може би точно тогава разбира, че най-чистата радост, която получава, му я носят именно децата. През следващите години съпругата му Даниела го дарява и с 2 момчета. Като съм родила децата, тогава исто плачеш от радост, zato što je всичко наред, всичко как treba. За Анастасия каже, о, супер! Той е добър, не ни се кара. Никога не е нещо да каже, аз искам момче. Не, само каже да е живо и здраво. Аз повече съм искала момчета. След това Лазар се роди, той беше щастлив. След това Страхиня се роди и то беше още по-щастлив и така. И къде мечтаеш да играеш? В Реал Мадрид. Ако отидеш да играеш в Реал Мадрид, ще вземеш и баща ти да е при теб? Може би. Още не съм помислил за това. Добър, като баща е добър, внимателен е, иска всичко да им даде от каквото поискат. Самолевски, шампион. Освен дните, в които Саша посреща своите наследници, има и още една дата, която ще остане паметна в живота му. Тази, на която е поканен да играе за българския футболен отбор Левски, който и до днес остава най-важният и любим в кариерата му. От българските отбори аз обичам Левски и Славия. Аз съм от Левски. Телефонът звъни към 10 часа и той съобщи на Саша, искаш ли да дойдеш тук в България да играеш? Хубава оферта, хубави клуб, като тук е като Звезда или Партизан, май Сърбия, как се... Големите отбори. И Саша му каже, съобщи, да, искам да дойдем тук, искам да играем. И така станеше неща. Един от малкото чужденци, които са идвали в Левски с качества, то се показа още един футболист, се вижда още на първата тренировка. Уникален като човек, като характер. Той е така човек, който лесно се свикава на всичко и на хората и добро го приема. Той е добър, като човек е добър. За кратко време така стана един от любимците на феновете, защото той се раздаваше, той го имаше желанието за футбол, характера. Тук сме вече 10 години, тук свикна сме, тук имаме приятели. Повече тук знаем, отколко за Сърбия ходим оттам, като на гости. Успехите на Саша Симонович в България му носят много фенска любов и титли. За 2002-2003 година той е обявен за най-добър чужденец в първенството на България. 3 пъти е носител и на Купата на България, играе и десетки мачове срещу европейски отбори. Помня първия му мач в България даже. Помните ли? Бях в агитката. Разкажете ми. Това беше дербито с ЦСКА. Мисля, че беше в началните кръгове, но със сигурност не в първия. Матчът беше на Герена и той всъщност игра и още с дебюта си вкара гол. Така че мисля, че всеки, който харесва синия отбор, няма как да не помни този матч. Естествено се помнят и гола му срещу Ливърпул. Значи винаги на такива големи отбори иска да кара голове. С Ливърпул, спомням, ние губихме тогава. Той го отбеляза един от головете, доста красив гол, но
За съжаление отпаднахме тогава от Ливърпул, но такива голове се помнят цял живот. Най-любимият ми гол е когато играха срещу ЦСКА, мислим, и когато даде 2 гола. Баща се много гордееше с него, значи винаги когато медалони взема или ония, как се каже, статуа, купата, да, той винаги заноси при баща си, той се радва, зове приятели. Хубаво беше. Преди 2 години лош футболен късмет, некоректно отношение на футболни мениджъри и тежка загуба в семейството отделят Саша от зеления терен и го вкарват в тежък емоционален период. Но трудностите ни се дават единствено, за да променим посоката си. Много обича Левски, значи той е, не знам, верно обича Левски. И кога нещата тръгнеше на лоше, той повече нямаше желание да играе за неки други отбор. И тогава 2 години не игра на никъде. От дума на дума, от разговор на разговор го видях, че е така изпаднал в лошо състояние, да го нарека. Най-тъжен съм виждала, значи, преди 2 години, когато му баща почина. И тогава нямаше желание за нищо. Казах му нашите правила, как ще работиме, как се прави тук, че ние сме различно от другите клубове. При нас не може да става така, да се взимат пари от родители и тем подобни неща. Ако е съгласен на този метод и на този вариант, го поканих, защото това име, той може много да даде на децата, като опит. Той е правилният човек и може да ги научи на много. Стига те да имат желание и да възприемат това, което той им казва. Той обича футбола, ще помогне на тия деца да израснат. В това съм убеден. От всеки добър футболист ли става добър треньор? За мен не. Много е трудна тая технология или мая, как да го нарека. Много е трудно. Има много силни футболисти, но после като педагогика, като философия на този метод на работа не става. Не се отдава на всеки. Само за няколко месеца Саша Симонович се превръща в един от любимите треньори на деца и родители във футболен клуб ДИТ. Трябва да ги имаш тия деца, които ги тренираш. Това е моето мнение, че трябва да ги имаш като свои синове. Трябва да ги възпитаваш с тренировките и извън тренировките. Той обича деца, зато има и 3 деца. И като треньор, и като човек. Да. Страхотен. Децата го обожават, значи моят син идва с супер желание тук. Саша тренира 3 възрасти. 2000-та родени деца, 2003-та родени деца и най-малките 2005-та, 2006-та. Според мен най-важното е, без да съм професионалист в тази област, е той да има подход към децата. Да знае кога да им се скара, да не допуска прекалено свободно поведение по време на тренировките, но в същото време да е добър психолог и да може да им обяснява по начин, по който те ще го разберат. Той на децата може едно и също да повтаря, значи 5-6 пъти, не изморява се, значи не се ядосва. Спокойно мога да кажа, че отпускам тук и се наслаждавам да ги гледам. Естествено, като дойдат мачовете, започваме да изкарваме някаква по-негативна енергия в повече случаи към съдии и към противников отбор, но в крайна сметка аз ходя на мачове, от когато съм бил на тяхната възраст, така че е съвсем нормално да подхождаме по този начин. Заедно с треньорския състав на новия си клуб, Саша Симонович ден след ден създава школа за бъдещи шампиони. Като 3 годишен започна в Испания, в Сарагоса тренираше. Видяли сме много и зали, и терени, но това, което заварихме тук, е просто страхотно за децата. Това е и емоциите, които тук турнири, мачовете, които се правят, отношението на треньорите. Значи тук треньорите са едно за собствените си деца. Това сме го взаимствали, гледали сме, питали сме, хората ни дадоха концепцията, метода на работа, как трябва да става и ние гледаме да се придържаме към това нещо. Аз много държа на най-малките. Такива те ми се смеят на 3, 4, 5 годишни, защото аз искам оттам вече да го профилирам и да го вкараме, да има дисциплина, интелект. То всеки си се развива по различен начин. И същото друго искаме да направим, което е голям проблем, всички деца да могат да играят. Независимо слабо, силно,
да ми извинят за изразите. Пълно с училца деца, с момиченца. Не всички деца трябва да им се дава шанс. Всички деца трябва да спортуват. Дори да не стане голям спортист, то се учи малко на дисциплини и на ред. Дисциплина. Няма такава дисциплина. Ред. Отговорности. И идват с много голямо желание. Това, което им предлагат като мачове, пак повтарям, го няма никъде. Единият преломен момент е, когато вече влизат в тази възраст 7-8 клас. Много се променят. На тогава за децата няма създадена организация да спортуват. Тогава почват вече да се раздвояват с компютри, почват вече главите им на друго место да отиват. Това нещо трябва да се спре за мен. Това нещо може да се спре само с състезания, ако има детето в събота. Тренировъчен процес през седмицата и събота да ходи и да играе матч. Може да се каже, че сбъдват мечтата на татковци, на майки, на баби, на дядовци, на всички и най-вече на децата. Смятам, че повечето от децата вече са с сбъднати мечти тук. Имаме много добри деца в България. Смело мога да кажа, че в Европа на първо место е Сърбия. Това е мое, не го налагам мнение на друг. Второ место сме ние българите. Калени, здрави, живи деца имаме и си ги спускаме. Това е едно един диамант и да не мога да го обработиш, да го откриеш и да му дадеш цена и да го проведеш след това. И лошото е, че големите клубове, като Левски и ЦСКА, те малко така с насмешка гледат над нас. А те трябва много да ни уважават нас, защото ние ще им подадем страшни кадри на тех. Позволявам си на ти да говоря, тъй като вече се познаваме добре. Как ти се струва живота ти? Ти си млад, нали? Едва ли си сядал да си го прегледаш отстрани? За първ път го гледам това видео сега. Искам да благодаря на всичките, където така са казали хубави думи за мене. Много повече са просто в рамките на един ден. Тези са, които можеха да се организират. Същия ден и Боримиров щеше да идва и още много твои бивши и настоящи колеги. Да, изненади съм приятно. Хубави неща. Това е много се надявам днес е Великден да се възроди в родителите желанието да изкарва децата извън къщи, да ги махат от телевизорите, да ги махат от компютрите. Сигурно ще има бум във всички футболни школи. Дано да е така. Видях на няколко пъти, че ти се разчувства още от самото начало. Когато заговорихме за твоето детство, там откъдето си тръгнал, там където си се родил, разкажи ми как живеехте в Сърбия, когато беше малък? Какво време беше? Имах нормално детство, да кажа. Израстах една нормална фамилия. Аз имам две по-големите сестри. Аз съм третия. Ти си момчето. Сбъднатата мечта на татко ти явно. На татко, да, точно така. Тия сестрите са ми по-големи от мене. И така, нали, преди малко казах, че той не успява така да стане известен футболист. И това желание ми го още като малък. Аз го усетих това, да баща ми обича футбол, да ето води ме по мачове, рита ме постоянно. От дете ли те води? Точно така, да. Той даже играеше аз, когато ме водеше по мачове, там местните лиги, където са. И просто се запалих така и леко по леко и той видя, че имам талант. Съм наследил талант. Мога и да кажа, нали, тия другите хора там, където се говорили, че той може би бил по-талантлив от мене. Защото той с левия крак е ритъл. И повече финтове, повече така движения. Не е имал късмет. Точно не е имал късмет, да. Не е имал това, където аз съм го имал. Значи неговия баща не го е пускал по това време. Тоест липсва подкрепа. Подкрепа, точно така. Това е много важно. Това са били много размирни години, Саша. Той все пак с 3 деца трябва да ви изхранва по някакъв начин. Какъв начин избра? Кое избута футбола? С какво ви изхранваше? Какво работеше? Значи имахме... Повече работиха на земеделство по принцип, където е. И имахме един магазин там, където работихме.
Баща ми работеше, дедо повече с земеделство. Майка ми, баба ми и това е по принцип. Пак повтарям, не сме живели много бедно да не сме. Точно това е очарователното в твоята история. Ти представяш ли си Господ какъв план е имал за теб? Раждаш се в Прокопле в Сърбия, за да дойдеш тук и представяш ли след години някои от твоите деца да станат супер звезди. А твои деца визирам не само Лазар, родният ти син и Страхиня, но и децата, които обучаваш. Ти на колко години започна да тренираш регулярно? Аз започнах малко по-късно в сравнение с сега тия последните години, където децата започват. Аз на 13 години почнах да играем. До тогава играхме там, откъдето съм. Играхме с по-големите, ме пускаха, защото видяха, че имам талант и ме налагаха да играем винаги с по-големите. И когато баща ме записа на 13 години в Раднички Ниш... Раднички Ниш, ти си бил юноша там, юноша на Раднички Ниш. Това е просто една мечта огромна. Значи, може би преди да ми запише 2-3 години, говореше ми постоянно: тренирай, готви се, нали, отиваме следващата година, записам те този отбор. Ниш е на 25-30 км от Житорежа, там откъдето съм аз. Аз имам син. И много добре знам ние с баща му каква емоция изпитахме, когато той за първи път след толкова говорене подуши тревата на терена. Това всяко момче го носи. Наистина е много вълнуващо. Един от татковците, с които говорих, разбрах, че част от... Една от причините да запише детето си във вашия клуб си ти. Той е супер фен на Левски и беше изучил така твоята биография добре. Каза ми, че първите години, когато си тренирал за Раднички Ниш, си пътувал всеки ден някакви големи разстояния с автобус. Точно, така ли? Точно така беше. На колко време от Прокопле беше? Това е някъде 45 минути рейс. Всеки пътува. Ден? Всяка тренировка? Всяка тренировка. Имахме 3 пъти тренировката на седмица. И особено трудно ми беше, когато беше ваканция. Летна ваканция, нали? Всички деца са на почивка, почиват и си играят. Аз трябва другия ден да стана 5:30, да се приготвя за тренировката, да тръгнем да пътувам с рейс 45 минути до Ниш. Тренирам, връщам се назад. И тежко ли ти беше? През целия август ми беше най-трудно, защото там целия август ние почнахме вече да тренираме. Пускаха ни само през юли имахме почивка, защото пак Раднички Ниш има една от най-хубавите школи. Говоря и за бившата Югославия, когато беше. Аз тогава почнах да тренирам. Да. И просто една от най-хубавите школи има Раднички Ниш. Много големи футболисти са излезнали от тая школа. Кой, например? От тези съвременни? Драган Стойкович Пикси. Той е легенда на сръбския футбол в момента, на Цървена звезда. И така да не ги набравям другите, може би някой ще ми се разсъди, ако забравя. Казваш, че е било тогава сравнително трудно, естествено, особено за дете. Координатора на вашата школа, Румен Павлов, ми каза нещо много интересно, че всъщност в момента, в който мечтата на едно момче се пречупва, е точно пубертета, когато и момчета, и момичета, куп други работи им влизат в главата. Ти имал ли си момент, в който си се колебал дали да напуснеш? Дали да се откажеш? Не съм имал този момент. Имаше трудни моменти, много пъти са ми били трудни моменти. Нали, треньора не те пуска, резерва си идват мачове, важни мачове с големите отбори. Ти не влизаш или играеш само по 5 минути, 10 минути. Всичко това е много трудно за един футболист, който обича футбол, който обича да играе, да се изявява. И тогава много голема роля имах от баща ми, който винаги... Той ти даваше кураж. Точно така вика, не се притеснявай. Ми казваше постоянно, не се притеснявай, ще дойде и твоя момент, просто тренирай, раздавай се, ще дойдат така моменти, където ще го покажеш това, където го имаш. Всичко от тебе зависи. Колко да те пусне треньор, използвай го този шанс. Може би сега е момента да го кажеш това и на децата, които тренираш. Аз ги говоря постоянно. Че трябва да си чакат момента, защото като някои дечица не ходят на турнири постоянно и питат защо. Защо? Има и тия моменти. Просто
И на мене ми е трудно, ама не могат всички да играят сега. Това е... Румен хубаво каза, искаме да се опитаме колко може повече децата да ги налагаме, да ги пускаме. Различни лиги, за можещи и за неможещи, просто да има футбол. Точно така, да има децата, защото това е една голема емоция. Значи децата тренират цяла седмица, говорят си, в събота имаме мача, в неделя имаме мача, нали аз имам сина ми същото играе първенство вече. Играе мачо и го гледам по него, по принцип, как се държи, как общува с другите деца, как се готви за мача. Така че това е едно огромно удоволствие за децата, обаче не може така и всеки да играе. Пак групата се определя 12-13 деца, където, защото този формат, където момента го играеме, това е 6+1. Това е в залата и е трудно да взимаш повече от 12-13 деца. Твоя син Лазар, за който вече спомена, каза, че мечта да играе в Реал. А ти, когато беше юноша, от Раднички нищо, на къде беше погледнал? По твое време, кой беше така сред любимите ти отбори? Световни или европейски? Световни, да. Милан беше на първото место. Ми беше Милан и Барселона. Тия два отбора обичах да ги гледам. Иначе от Сърбия съм за Партизан. Обичам Партизан. Партизан Белград. Партизан Белград. Какъв им беше екипа? Черно-бели са. Черно-бяла, Цървена звезда са си еквивалент на ЦСК, нали? Те са побратимени отбори. Да. А за Левски кога чу за първи път? Между другото, аз съм винаги бил честен и сега пак ще говоря, значи за българско първенство не... Защото нали, тогава имахме само 2-3 канала и повече мачове се пускаха от европейските така по-силни лиги, където е Англия, Италия, Германия, така че не сме успевали толкова. Просто когато беха някакви европейски матчи, когато се среща някой отбор от България, го чуваш като име Левски, ЦСКА, София играят срещу другите европейски отбори за купите. И това ми беше цялата информация. И аз тогава играх в Обилич, бех футболист на Обилич, Белград. И когато ми се обади президентка на самия клуб и ме попита: Саша, искаш ли да отидеш в София да играеш в Левски в София? Вика, това е хубаво, близко си тук, хубави условия ти дават. Треньора е нашия доле, е Славолюб Муслин, той беше тогава треньор в Левски. Помощника му беше Радко Достанич. Аз с Радко заедно работихме в Обилич. Той ми беше треньор 2 години. Той ме познаваше. Вие имате обща биография, да. Той ме познава. Беше ми треньор 2 години, докато Славолюб Муслин беше треньор на Червена звезда. И пак имаше така наблюдение каква игра съм. Имаше ли колебания ти? Чудеше ли се? Това си е стъпка сериозна. Вече си бил и семейен с едно дете. Точно така. Значи, след това имаше един футболист, сърбин, който беше играл в Левски, Савич. Говорих с него по телефона и ми каза само хубави думи, по принцип, за Левски. Ми каза да не мисля много, ако са нормални условия, добри условия, да не се мисля, защото Левски, ЦСКА, това са грандове, както и Звезда и Партизан. И ми каза просто да не мисля много, просто да идвам да събирам багажа и да идвам. Кога заобича отбора? Значи отбора, нали, трябваше малко, кога дойдох тук, първия официален матч ми беше с ЦСКА. Всички го помним този матч. Да, и този матч, естествено, това... Много бързо те изстреля. И дойдох тук, подписах договор петък. Петък подписах договор, направих тренировката петък, събота направих тренировката, в неделя, колко си спомням, играхме с Локомотив Пловдив. За първенство беше матча Пловдив. Ходих с момчета да гледам матча, нали, още не ми пристигна картата да мога аз да играя. Вторник ми пристига карта, картотека, всичко и вече съм в групата. Вторник, среда ни е официален матч с ЦСКА-то. Представяш си какъв късмет на начинаещия? Кой ангел те гледа в този момент, в първия си матч официален, точно срещу ЦСКА да вкараш гол? Точно така, просто... Ти кога разбра, че хората в България те познават и те обичат? Значи веднага след матча почнаха така... Да скандират името ти. Да, и какво Саша... е усещането? Това е нещо, където не може да се опише. Аз съм човек, който много обичам футбол.
Много обичам да показвам това, което го знаем. Това пак се връщам назад. От баща ми дойде пак. Той ми казваше, срещу всеки един трябва да показваш което можеш. Значи няма значение дали играеш точно така. Значи... И то се връща под формата на любов от публиката. Точно така. Вервай това, което правиш и да излизаш и с по-силните отбори. Той има едно сърце, има един дроб, има... Просто трябва да показваш това, което го знаеш, което можеш. Той ми огромен кураж ми даваше. И просто моите мачове, така ми беха, най-силните мачове ми беха срещу силните отбори. Той жена ми хубаво каза, Даниела, че тия по-важните мачове, където ги играх, винаги се изявявах така на едно високо ниво. Срещу тия европейските клубни турнири, където играхме тук, също първенство дербита, където беха срещу Литек, срещу ЦСК. Винаги така имах една мотивация повече да се изкаже и да покажа най-доброто от себе си. Като спомена Даниела, даваш ли сметка всъщност, че за твой успех в голяма степен седи не само татко ти, подкрепата на баща ти, но и тя. Тя с трите ти децата е следвала навсякъде, дала ти е целият комфорт. Сигурно ти. Каза ми, че сте в голяма любов били. Аз си питах как си предложил. Тя каза, беше много самотен в Гърция и каза, айде да се оженим вече, навсякъде да сме заедно. Точно така. Значи, мислех за футбол. Когато се запознах с нея, аз бех на 18-19 години. Подписах договор Вари Солун. И просто исках да се развивам като футболист, да не хода по кръчми напред-назад. Вече с Даниела бехме година и половина заедно и вече предложих, защото видях, че сме един за друг. Беше любов на пръв поглед, както се казва. Много красива, много фина и най-важното, невероятно изглеждаща футболна съпруга на три деца. Точно. Тя ми каза, че за теб никога не е имало значение момче ли е, момиче ли е. Наистина никога не си мечтал тайничко да имаш и момче? Искал съм и момиче и момче по принцип. Обаче, когато беше бремена, просто първо дете, аз исках, както и сега, както имам 3 деца по принцип, не исках да останем на едно дете. И тя ходихме по лекарите, каза, че момиче, викам, няма никакъв проблем, важно да е живо и здраво, както се казва. Млади сме още, ще имаме още деца и така и стана. Тя ми каза, че един от най-вълнуващите моменти за теб винаги е било посрещането на всяко децата. Казва, той винаги е бил по-притеснен и по-развълнуван от мен. Каза ми, че това са миговете, когато те е виждала да плачеш от радост. Кога друг път си плакал ти? Честно. Не обичам чак толкова много да... Ти си зодия Рак, би трябвало да си емоционален. Емоционален съм, обаче не го чак толкова показвам. Повече ми стои вътре това, задържам го това. Сълзи на радост е имал при децата ти, при голове. Плакал ли си някога или при загуби? Не съм плакал чак. Много, много трудно ги изживявам тия загубите, нали? И ми е много трудно, по принцип. 2-3 дена не мога да се оправя, както се казва, от едната загуба, където ни е много важна, некой важен матч, където и когато загубиш. И ги изживявам много, много трудно. Така, обаче, спортисти свикнали сме, има и победи, има и загуби. Гледаме както от всяка една победа, така и от всяка една загуба да извлечеме това, където е полезно, къде сме сбъркали. Да, точно така. Така че учиме се и на победите, и с загубите. Единствената загуба, която никой не може да върне, е загубата на скъп човек. А всъщност, както нашите зрители разбраха преди 2 години, твоя, може би, най-важен мъж в живота, баща ти, си отишъл и това е съвпаднало като период и с оттеглянето ти от футболната сцена. Точно, как излезе? Много, много труден така период в живота ми. Никой не е застрахован, всеки има загуби и в бизнес план, и в личен план. Понеже времето напредва, кажи ти как излезе, кое те спаси? Просто семейство, подкрепа от семейство, просто исках да... Това няма... Един момент, където не можеш нещо да промениш, няма как. Трябва да го изживееш така, както си е по принцип. Това не можех така нищо по никакъв начин да помогна на баща ми.
И така стана. Гледам напред, имам децата, където трябва за тях да мисля, трябва да мисля за семейство, трябва за моята кариера да мисля. И с баща нормално носим го в сърцето. Винаги, когато мисля за него, са само позитивни неща и хубави, много неща, където съм постигнал, най-големите неща, където съм направил в живота и неговата заслуга. И това е нещо много важно. Може ли да се каже, че в името на паметта на баща ти, в името на децата ти, всъщност избра да станеш и треньор? Исках да остана в футбол. Значи исках да остана в футбол. Нали, идва един момент, където вече като футболист спираш да играеш и вече се Трудно ли насочих. превключи? Не е чак толкова трудно. Просто самия момент, където се събраха доста неща, един кратък период, така малко трудно ми беше. Обаче, нали, почнах с дечица, леко по леко. И вече работя колко направих 1 година в школата горе, където сме. Какво ти дава работата с децата? Това ми е едно огромно удоволствие да работя с тях. Тия пак се връщам. Тия са едни чисти... Ти усещаш ли как те обичат? Усещам, да. Гледам ги, тия постоянно говорят, треньор, това, онова, подсказват ни много хубави неща. Даже тия най-маленки, където беха една случка, още кога почнах да тренирам, тия са 2005-2006 година. Са тия най-маленки, където са. И си коментират, имаме нов треньор, идва до мен и ме фащат за ръчичка, вие откъде сте, това, онова. И след 15 на 20 минути си коментират, вие не сте треньор от София. Викам, откъде го разбра, че... И другия се обажда, той е от Варна, той е от Бургас, той е от Варна. Много те обичат. Аз лично, докато правях днешното предаване, имах възможността да поговоря с тях, но по ред причини деца не се показват на екран. Освен тези деца, много те обичат и всички хора, които срещнах, и в следващото видео ще го чуеш лично от тях. Добре. Моля, колеги. Тати, аз ти обещавам, че ще стана по-добър футболист от тебе и ще ходя в по-големи отбори. Със сигурност трябва да кажем на Саша едно голямо благодаря за това, че имайки предвид неговата визитка, той се е захванал да тренира деца. Със сигурност е могъл да избере и професионален отбор за своето развитие. Лично аз искам да му пожелая да продължава в същия дух. Сигурен съм, че отбора му, който показва добри качества, ще расте и с малко повече воля и характер ще достигнат до челните места в шампионата. Късмет му желая и както на него, така и на цялата школа. Саша, бъди жив и здрав, радвам се, че си при нас и дано се развиеш, да отидеш в по-големи отбори, по-големи клубове и здраве. Искам да ти пожелая да се развиваш. Ти си един уникален човек с голямо сърце, с голям характер. Пожелавам ти да постигнеш мечтата, която отпреди си ми казвал, да си треньор на деца, да си жив и здрав и да ги научиш на това, което ти искаш и това, което ти си правил като футболист. Искам първо да благодаря много на Саша и на всички треньори в школата, на ръководството най-вече. И Саша, благодарим, обичаме те, страхотен си. Саша, да знаеш, аз те обичам. Значи винаги си мечтал да станеш голем треньор. И аз ти пожелавам от сърце да станеш голям треньор. Един ден да се завърнеш при Левски. Али като треньор. Тати, много те обичам и се гордея с теб. Обичам те. Сега искам да те поканя да закрием заедно предаването ни и от името на всички хора, които ти казаха колко много те обичат, да ти поднесат от тези ангелски крила. Пожелавам ти всичките ти възпитаници в трудни моменти да летят на тях, да ги зареждаш с своя пример и с своите умения да им ги предадеш по най-добрия начин. Заповядай. Благодаря ти. Надявам се, че тепърва
ще чуваме за теб. Много хора те обичат и се радвам, че днес на Великден точно ти беше мой гост. Искаш ли нещо да пожелаеш? Искам да благодаря на всичките тия хора, където това са го казали. Искам пак да се върна. Гошо Петков каза много хубави думи. Значи тия деца са все едно моите деца. Така ги гледам. Искам родителите да не се сърдат, когато викам на тях. Искам да се развиват правилно. Искам да ги науча правилна посока да мислят и един ден да станат добри футболисти и да кажат, че аз съм ги бил треньор. Това е мечтата. Наистина много вълнуващо, скъпи зрители. Мечтите ни често ни надживяват. Точно това се е случило и с мечтата на бащата на Саша Симонович да бъде футболист. Мечта, която сбъдва синът му и дай Боже внукът му. Мечта, която съм сигурна, че тайничко живее в сърцето на всеки родител на момче. Ако и вие познавате хора, които помагат вашите мечти да стават реалност, ми пишете и обещавам да разкажем историята им пред цяла България. Защото тук е град на ангели. Мястото, където доброто излиза от анонимност. Весел празник ви пожелавам. Сега започват игри на съдбата.